Бях болен няколко дена, още се възстановявам и не съм търгувал изобщо. Но днес реших да дойда в офиса и влязох и в лайф. На лайфа казах, че ще очаквам някакво взимане на ликвидност преди да вляза в каквато и да било сделка. След това то се получи и реших да пусна сделка, като разбира се всичко беше предварително обяснено в комюнитито. Ето го входа и записахме сделка с над 250 пипа профит или 1 към 4,5. Ето е как изглежда и в MetaTrader. Моралната история обаче е, че преди това имаше още поне 2 входа, които аз съответно изпуснах. Това леко ме подразни, но запазих самообладание и дисциплина и не избързах да правя глупости, а си изчаках всичко по стратегия. И всъщност това е силата на комюнитито, защото всички дискутирахме заедно къде са били входовете, къде са възможните профити и всичко така както би трябвало да бъде. Това също на мен помогна да завърши седмицата по уникален начин. Така че да бъдете част от такова комюнити със сигурност е само плюс. Така че ако искате да бъдете част от това комюнити, просто напишете искам в коментарите и ще ви кажа как да влезете напълно безплатно.